Проект спасение или хроника на едно контролирано освобождение. Как се ражда един спасител, когато вече е късно? Някъде между люлеещите се надежди и бетонните забавяния на пловдивския футбол възникна странен култ. Наричаше се Илиян Филипов, спасител на Ботев. Самопроизведен. Самоподдържан и по всичко личи самофинансиран от публични пари. 900 и нещо милиона лева с ДДС. 5 милиона и половина и 5 милиона и половина до 17 милиона. Искам банкова гаранция. Не само за 6, а за 17 милиона. 52 милиона и половина. Аз получих само за 25 милиона аванс. Но преди култът да се формира беше 2020 година. Светът гореше от пандемия, а Ботев Пловдив се давеше в дългове и самота. Бизнесът бе изчезнал. Общината беше заета с избори, а Илиян Филипов, митичната фигура с проектантска шапка, просто не бе там. Бил по важни дела. Никой не попита какви. Клубът оцеля не заради богати спонсори, а защото хиляди обикновени фенове събраха трохи, за да залепят напуканото му сърце. И точно тогава, като от славянска притча с руски подправки, се появи господин Антон Зингаревич, мистериозен бизнесмен, който не строеше думи, а проекти. Взе клуб, който се влачеше на колене и го вдигна. Без фанфари, без лозунги, с отбор, бронзови медали и място в Европа. Но не той бе наречен спасител. Да строиш със закъснение е лесно, да рушиш на време още повече. Скоро обаче нещо се промени. Новият стадион Христо Ботев се строеше. 19 е категорична дата, за да може отбора да влезе на стадиона. Това, което зависи от мен, декември да влезе Ботев в колежа. Половинчат, забавен, обрасъл със съмнения, но все пак извисяваше се. Или поне изглеждаше внушително отдалеч. И тук, с усмивка тип «Да бе, вярвам ти», се появи Илиян Филипов. Върнал се. Не като инвеститор, не като собственик, а като морален гарант, неофициален архитект на всичко хубаво. В интервюта обясняваше как Зингаревич е инвестирал 20 милиона. Поен ангажимент, искаше по това като цел се го беше поставил да вкара Ботев в Европа. Видяхме, че го направи. Човек е щастлив, което трябва да радва всички жълточерни фенове. Той човек каза, че продължава с каузата и ще инвестира, колко трябва, за да издига отбора. Нормално всички искаме да гледаме красивото, да гледаме полове, да гледаме победи. Но все пак, Антон каза, селекция не се прави с нощакане на пътство, това е за време. Пак казвам, ние ще направим всичко възможно, колко да се върне началните места в Белгия. Колкото може по-навър, дори до първи, ще е едно празно на всички нас. Но пак апелираме спокойствие, защото не става това нещо с кракане на пръст. Как подкрепя проекта и вярва в прогреса. Но както често става, когато играта върви добре, на някого това пречи. Как се руши с кауза и се гради с интрига? След слаб старт в новия сезон и неуспешен избор на треньор, препоръчан от кого, познахте, господин Филипов смени тона. Вече не беше партньор, а опозиционер. Обвини същия този Зингаревич в провал, в лъжа, в липса на перспектива. Точно и ясно казвам, призовавам Антон Зингаревич да върне. Върне означава, от който визия да си ги даде. Същевременно, фенската общност се разпадна. Радикализирана, разделена, манипулирана. Аз видях, че разделям хората в Ботев. Разбирате ли?
С моите изяви аз видях, че разгледам чет. Не мога да го позволя това. Няма да го позволя. Затова по-добре се оттеглям. Започнаха и знакови инциденти. Служител, който имал дързостта да напомни на съпругата на Филипов, че мястото й не е зад касата с парите, унижение, нападение, но жалба – не, само мълчание. После ново чудо. Турникетите на стадиона започнаха да изчезват. Стадион, построен за модерна публика, бе превърнат в поредната порта без контрол, с хаос за визитка. Токът спира, но токовете на властта не секват. Ако си мислите, че това е пикът, не е. В началото на 2024 случиха се два знакови епизода. Филипов удари фен, наживо, без маска. Брат, извинявам, свидетел. Знаеш как свидетел ще дам, бе? Знаеш как свидетел съм на тебе, бе? Не, муклер. Ти по-майко ти помирам. Защото имаш пари ли? Аз ли, бе? Не, бе, аз съм Илян, бе, попак, не съм с пари. Илян съм. Виж ма къв съм, саката. Виж ма, айди. Същата вечер хора от неговото обкръжение спряха тока на целия стадион. Не за да спестят, не за ремонт, а за да изчезнат записите от камерите. Да се заличи побоят, да се изтрие споменът, да остане само удобната версия. И въпреки всичко това, Ботев спечели купата. Победи ЦСКА, победи Лудогорец и победи тишината. И къде беше обединителят? Там, разбира се, но с лице без радост. Обкръжението му, онези верни ботевисти, не посмяха да се зарадват твърде шумно. Сякаш успехът не беше техен. Защото не беше. През лятото на 2024 година нови инвестиции, силни играчи, борба в Европа, победа над Марибор, силен мач срещу Панатинайкос, но после контузии, нещастие, отпадане. Публиката липсва, стадионът тих. Зингаревич забранен да влиза в страната. Причина никой не казва, но мълчанието говори. Настъпи новата година. Треньорът Керкес и капитанът Попов не застанаха до собственика. Изискваха заплати. Бяха разочаровани. А едновременно с това Бултрас Файт Клуб, спортна школа за деца, бе заплашен, че ще остане без зала, защото се осмелява да не подкрепя правилните хора. План за обединение и изолация. На фона на срива господин Зингаревич предлага нещо историческо. Сътрудничество с феновете и местния бизнес. Продажба на акции. Истинска демократизация. Реакцията – тотален отказ. Никой не откликва, защото сянката на Спасителя се е разпростряла. А когато сянката пада над всичко, светлината изглежда като заплаха. Днес Ботев Пловдив е клуб без душа, със стадион, без глас, без публика, с резултати, без радост. Господин Зингаревич иска да се оттегли, а господин Илян Филипов все още твърди, че не иска власт, само да помага. И докато публиката все още спори кой е прав, един мъж с каска тихо подменя душата на